Варненският апелативен съд потвърди присъдата на окръжния съд в Шумен по делото Хитрино. Първата инстанция осъди машиниста Димитър Михнев на 15 години, помощникът му Радослав Петков е лишен от свобода за 10 години. Двамата са признати за виновни за това, че управляваният от тях товарен влак е навлязал в гарата с 78 км в час при максимално разрешена скорост 40 км в час. В резултат последвало дерайлиране, повреждане на вагон цистерни, изтичане на газ и взрив. Така по непредпазливост причинили смъртта на 7 души, а тежки и средни телесни повреди на 14. Все още не е ясно дали пострадалите в тежкия инцидент ще обжалват решението. Насочваме нашите усилия към гражданските дела, предимно и основно, тъй като хората искат да си получат обезщетението. Те натровиха една четвърт от България. Една четвърт от България е натровена от този инцидент и това се прикрива. На мен една трета от клиентите ми са с ракови заболявания. От клиентите, които са отхитрени. Защитниците на машинистите ще обжалват присъдите пред Върховния касационен съд.